Здравейте на всички в моята рубрика Кафе на успеха с Иванов. Днес се включвам и слагам една много хубава тема в това кафенце, съвсем приятелско, съвсем истинско кафенце. Ето го в чашката. Скъпи хора, днес се включвам и искам да освободя една тема, която е свързана с успеха, а именно заглавието на това видео, което аз правя с цел хора да бъдат действително поставени в ситуация да могат да изберат успеха. Искам днес да ви споделя защо ние успяваме, защо аз и моето семейство сме успешни, защо ние успяваме. И това не ми е като някаква цел да се хваля, не ми е някаква цел да разпространявам някакви идеи, а просто искам да дам едни жокери и да видят хората, че не е толкова сложно. Сега, защо ние успяваме, защо ние сме успешни, скъпи хора? На първо място, човек избира да бъде успешен. Това не е някаква даденост. Много хора си мислят, че дадени хора са предопределени за успеха, залепени за успеха и така нататък. Успеха е избор. Запомнете го. Ние това нещо го разбрахме във времето, защото има моменти, в които на тебе не ти се прави нищо, има моменти, в които ти да хвърлиш всичко и това е абсолютно нормално. Но ти си избрал да продължиш, ти си избрал да следваш една линия на успеха и ти казваш, това е моя коридор на успеха. Не случайно над моя екип отгоре аз слагам винаги ние можем. Това е избор. Дали ми е приятно, дали ми се иска в даден момент. Отгоре стои ние можем. Това те държи. Винаги да бъдеш в коридора на победителя. Сега, защо ние сме успешни, аз и моето семейство? Ще ви дам няколко жокера, които са невероятно важни и невероятно ценни. На първо място, ние сме успешни, защото сме избрали да бъдем партньори на компания, която е лидер в своя бранш. Ние сме партньори на някой, който е много добър. Аз съм го казвал много пъти, когато ти си партньор, когато ти си част от нещо много добро, много качествено, това за мен лично е 50% от успеха. Така, това е много важно и е водещо, да бъдеш част от най-добрите. Да вкараш качество в живота си, което да извадиш в посока даване полезност в живота на другите. На второ място, ние сме успешни, защото сме избрали да бъдем постоянни. Много хора ни търсят и казват, искам да успявам, искам да се развивам, искам да получавам по-добри доходи. И когато му обясниш нещата, когато му споделиш какво правиш, как го правиш, защо при тебе работи, аз виждам в очите на този човек, че нещата не са никак сложни, но просто той казва, нямам време, иска толкова постоянство, иска да се отдам изцяло на това нещо. Не, че нещата са сложни, не, че нещата са трудни, не, че нещата са толкова мъчителни, но просто иска постоянство. Това нещо го няма в хората, дисциплина, постоянство. Губи се и във времето разбираш, че хора, които са били рамо до рамо с тебе в един момент, след това ги няма. Ти си продължил по твоя коридор на успеха, а този човек го няма. Постоянство е изключително важен жокер за успеха. Ние го осъзнахме това нещо и го прилагаме в нашия живот. На трето място, какво искам да кажа? Във времето, в което живеем, ние уловихме потенциала, който ни дава прилагането на възможностите на социалните мрежи. Социалните мрежи, опциите, които имаме в днешно време, че използването на телефони, компютри, телекомуникация, провеждането на Zoom срещи, вебинари и така нататък, прилагането на съвременни технологии към знанията, към уменията, към желанието за успех, към мотивацията за постоянство, към мотивацията да се учим от най-добрите. Прилагането на тия съвременни технологии е изключително важно нещо и то работи за нас. Много пъти пише на хората, хора, приятели, искате да успявате, ние сме на среща, заповядайте, свържете се с нас, ще бъдем във ваша полза, използвайте ни да успявате вие, да ви покажем как работят новите технологии, да ви покажем как се случват нещата през призмата на това, което ни предлага нашето време. Изключително удобно е, изключително възможно е за всеки един човек, изключително по някой път става ми, не знам каква е думата, когато видя хора, които си губят времето в социалните мрежи с незначителни неща, когато видя хора, които отделят време за неща, които не принасят никакъв плод в живота им, а могат да дават полезност в живота на другите. Така че, скъпи хора, защо ние сме успешни, защо ние успяваме? На първо място това е избор, на второ място е да работиш и да бъдеш партньор на някой, който е много добър, да правиш нещо, което е много добро, много качествено и носи качество в живота на хората. Защо ние успяваме? Защото сме последователни, защо ние успяваме и сме успешни, защото сме уловили това, което ни дава като предимство, като механизми, като лостове, съвремието. Нашето съвремие е уникално с това, че в днешно време никой няма оправдание. В днешно време ти не можеш да кажеш, аз нямам информация. В днешно време ти не можеш да кажеш, аз нямам достъп до хората. Ти имаш невероятен достъп до огромен брой хора. Така че, скъпи хора, ние сме успешни. Избрали сме го.
даваме качество, получаваме качество, даваме качество и се случва един невероятен обмен. Работиш с най-добрите, даваш най-доброто в живота на хората. Нещата просто се случват, когато имаш необходимото търпение, постоянство и упоритост. Така че в тази рубрика Кафе на успеха с Иванов, скъпи приятели, искам да ви пожелая: бъдете успешни, бъдете здрави, бъдете можещи хора, както ние го правиме. Който реши да се свържи с мене, който реши да бъде част от това, което ние правиме, който реши да опита това, което ние правиме, насреща сме. Бъдете здрави, бъдете успешни и ще се радвам да се чуем, да се видим. Успех от мене в това действително едно хубаво кафенце на успеха с мене, Иванов. Бъдете успешни хора.